не ти харесва как се чувстваш и може би няма нужда да правиш нищо относно начина, по който се чувстваш, за да ти стане по-добре. Темата на това видео е много парадоксална. Съпротивлявай се повече, за да се освободиш. Каква е логиката? Остани с мен. Окей, представи си един момент, връщаш се вкъщи по някаква причина, нещата, обстоятелствата, с които се срещнал в деня, нещо на работа, или колега, или партньора ти, просто нещо не е както трябва, нещо не ти харесва как се случва и усещаш, че се намираш в някакво такова недоволство, неприязан, не ти е окей. Обаче знаеш, нали, сега като се чувствам така, сигурно ще го предам на хората, за които ме е грижа, сигурно, нали, ще стане още по-зле и просто знаеш, че, нали, чувстваш се в неприязан, чувстваш се приятно ядосан, лекичко така обаче потиснат и не ти харесва. Какво правиш? Искаш да се освободиш от това чувство, нали? Искаш да пуснеш негативното чувство на неприязан, на недоволство. И самото желание да го пуснеш така да сега да мислиш, окей, тук ще приложа някаква техника, дали ще е метода на Лестър, дали ще е пускане, дали ще е огледален разговор, каквото и да е, нали, някаква техника за вътрешна работа и си казваш, сега трябва да я направя по правилния начин, за да проработи и да се освободя от това чувство. И колкото повече опитваш да измислиш как да я направиш по правилния начин, за да се освободиш от неприятното негативно чувство, толкова повече усещаш, че става по-голямо, по-силно, по-силен, по-неприятен, неприязан. Недоволство. И в един момент наистина ти писва. Наистина си такъв, нищо не мога да направя по въпроса. Какво става в този момент? Какво се случва в този момент? Позволяваш си да се съпротивляваш. Признаваш си. Мога ли да приема, че не ми харесва да изпитвам недоволство в момента? Не ми харесва, да. Окей. Това е истина. Ако мога да го приема, то улеква веднага. Мога ли да приема, че ми се иска да се чувствам по различен начин, за да не влияя зле на близките около мене, на околните около мене? И някакси очаквам това чувство да се промени бързо. Мога ли да приема и това? Да, наистина част от мене иска да не се чувства така, да се чувства свободна. Окей. Мога ли сега да пусна представата, факта, че не ми харесва да изпитвам неприязън? Нали? След като съм приел, че не ми харесва, мога ли сега да го пусна? Да, не ми харесва да се чувствам така. И мога да го пусна това. Мога ли да пусна желанието това състояние да се промени по-бързо? И това мога да го пусна. И нали този отговор не може да се насили. Някой път, ако отговорът е не, мога ли да пусна желание това състояние да се тръгне, да се промени по-бързо? Не мога. Окей. Мога ли да приема факта, че не ми харесва да изпитвам неприязън? Мога ли да пусна факта, че не ми харесва да изпитвам неприязън? Виждаш ли, когато работим с чувствата, с негативната енергия на негативните чувства, най-голямата ми грешка в моя път на, не знам, вътрешна свобода, себепознание, цялостна практика над вътрешния ми свят, е убедеността, че разбирам толкова добре чувствата си, че мога да работя директно с тях. Нали, тоест толкова добре разбирам всяко едно чувство и мога да го обясня на всеки и най-вероятно да му даде много, как да го кажа, така повече яснота, да си го обясни по-лесно, че нали, това ми разбиране ме лично ограничава от свободата да приема съпротивата си към чувствата, които не искам да имам или които искам да се променят по-бързо. Защо го споделям това? Защото това е лично моя грешка, нали? Аз просто се хващам как става как се случва, как, нали, опита ми да се обърна директно към неприятното чувство, което изпитвам и да работя с него, е желанието на егото ми да се освободи от него. Тоест това е форма на съпротива. Желание чувството да бъде различно. Пък самия процес на пускане, на освобождение, никога не работи в съпротива. Представи си го като окей, мога да използвам тази аналогия, предполагам. Като една вълна на океана. И сме свикнали, нали, гледаме си океана и вълните примерно са половина 1 метър, такива допустими са, нали, не са много опасни, не са много страшни. Нали, морето става малко по-бърно, океана става по-бурен и вълните стават 1,5-2 и почва да не ни харесва, че ги има тези вълни. Но нали, ако питаме океана, той просто създава какви трябва вълни, докато си взаимодейства с вятъра. Нали. На нас не ни харесва и почваме такива да се борим с тези вълни, нали, да ги избягваме и почваме да сме все по-уморени. Примерно до сега сме плували, нали, искаме да стигнем до някаква дестинация, докато плуваме. И като се борим с тях, става все по-зле. И в някакъв момент, нали, ако успеем да си го признаем това, не ми харесват големите вълни. Няма нужда да се боря с тях, просто ще се гмурна под тях.
и ще изляза отвъд, от другата страна на вълната и няма нужда тая вълна 1,5-2 да ми пречи, защото нали, вече не се боря с нея. И нали, мога да си продължа да плувам без много да ограничава бързината, с която плувам, въпреки че вълните сега са нали, по-силни. Странна аналогия, това ми хрумна. Но схващаш идеята. Нали, когато имаме някакви вълни от непоносими чувства, които искаме да преработим, защото сме свикнали дълго време да вървим по пътя на освобождение, на дарма, пътя на истината, и когато тези чувства не искат да си тръгнат, няма какво да се занимаваме да работим с чувствата, ако може да се обърнем към съпротивата ни относно чувствата и към желанието ни да се променят. Защото такава е природата на ума ни, в момента в който егото ни е вкопчено в него и го използва срещу най-искрените ни намерения и интереси, че или се вкопчваме в нещо, което ни харесва, позитивно преживяване, затова всяко негативно е неприятно, или се опитваме да избегнем или да премахнем негативното преживяване и нали, не може да го видим такова каквото е. И по този начин емоционалната енергия за всяко едно чувство седи стагнирала. Всъщност, самата съпротива за чувствата ни е това, което държи чувствата на едно място. В момента, в който съпротивата е пусната, чувството не може да остане същото, се променя. От неприязъм ще стане леко разочарование, от разочарование ще се усети нали, като някакво желание, нали, като купне желание, от желание ще падне примерно на вина, от вина ще стане някакъв много силен гняв. Постоянно се изменя. Никога не стои чувството едно и също в момента, в който няма съпротива. То е в постоянно движение. И бидейки в постоянно движение, в даден момент, нали, като си мине всичките форми, нали, негативни форми, с които се борим, ако просто си пускаме съпротивата към тях, се изменя и като една вълна си заминава, става ума ни доста по-бистър, спокоен и някакси изпитваме лекота. Та, като едно напомняне просто за всеки, който може би се объркал и вместо да си пуска съпротивата, се обръща към чувствата и се бори с тях, нали, бидейки идентифициран с съпротивата си, опитай просто когато наистина има нещо, което чувстваш и не ти харесва, признай си истината така, каквато е. Работи с нея. Признай си, че не ти харесва. Признай си, че не искаш да го има. Опитай се да пуснеш това, че не ти харесва. Опитай се да пуснеш това, че нали, искаш да бъде различно. И ще видиш как тогава самото чувство то се надига. Буквално го усещаш в тялото си. Ако е било потиснато такова свито, изведнъж се надига. И вече е в много как да го кажа, като флуидно състояние. Вече не е като някакъв замръзнал лед в тялото ти, ми е нали, някакси по-течно и флуидно. И нали, като е по-течно и флуидно, то се движи от само себе си. Тоест, не е наша работа да освобождаваме или да пускаме негативните чувства. Наша работа е да приемем, да осъзнаем, пуснем съпротивата си към тях. Оттам нататък природата, реалността зад природата, тя си върши работа. В смисъл, тя си знае какво прави. Просто реалността така, каквато ще свърши работа, която е нужна. Това беше всичко, което иска да споделя.